Шо, молеца. Здравейте, аз съм Дидо Суриката. Здравейте, аз съм Дидо Суриката и днес ще играем с Вълкодав. С Вълкодав и... и какъв си е, Пламене? Как се кажеш? Кажи си името. Хората вече пай разбраха. Не бе, кажи си Ника. Ника ми се вижда отгоре, както и да е мамка. Къде е шибан таки ще? Ами, ела е! Папи нормален Зарско. Ево, те почва да псува като... Те не разбират. Повечето разбират, ама... Те са тъпи. Те са тъпи, точно си ще да викам. Точно те. Да. Хора, нали знаете, че не говорят, че наистина сте тъпи, просто... Ирония, използват ирония. Абе, къде си е, Пламене? Майка ти! Аз ако в някаква мина, какво искаш от мене, бе, бати? Излез, ела тук да ти покажа къщата, бе. Ще взема дървото, сега не измода. Измете го, бе. Той само... Ето, да, точно там е, дето е Тишо. Там ни е къща. Не с дървена кирка! Ще го изгубиш. Само с камена може да се събира. Стъпка. Той вече го направи, изгуби едно, мислиш. Не изгубил. Събирай дърво. Всеки си събира дърво отделно първата нощ. Не ме интересува. И аз влезнах по-късно, паче, ама какво да направя? Дразнаш ще кажеш. Сега ако бях снати на файтълско, ти шмана беше правила админа, ама той след последното така... Нали се направя един подарък вече? Какъв подарък? Обаче използваме общи крафтинг. Използваме общи крафтинг тейбъли, защото да ни хабим дърво. Що си хабил твоето? Тъй, защото съм тъп. Така, призна си. И го имам и записано. Фак. Аз да не мисля, че ще дам записа, То мой си го свалиш като качама, нали? Точно. Ма как ти да? Тъй, сега ще събирам малко камък. Ти ли си го направил, я? Копай надолу, защото тъй като е планина и ще излезем на... Ако копаем само на... Трилата. Да, ще излезем. Стига. Ако има трива... Стига. Абе, мъкни, Мълчи, Паджо. Бати крафтинг тейбъл, не ще се отвори. Защото е в админската зона. Чакай, сега, ела тука. Вие сте голем педаликан, бе. Чакай, ела тука, бе, циганин! Ела тука! Защото админ го е направил, за ти не става да го отваряш. Сега става ли? Става. Добре. Имам стара напред, мене админа е напред, аз искам малко да се покефа един път, Нищо по-различно няма. Да ти кажа, нищо по-различно няма. Не ти трябва, Добре, като няма по-различно напред има. Искам да се покефа. Имаш доста годноти на файтъм. Няма да ти го направим. Аз имам, ама не го използвам. Аз пък аз няма го използвам. Аз нямам намерение да се тегля. Дидо ще да разбере, пък ме местах от Дидо. Дидо би. Аз нямам намерение да го използвам. Аз ще направя каменна кирка и ще изкопая пък той. По-скоро нямам намерение да се тегля от едно в моите. I can ban you. Пробвам? No. Как ти да е? Ще спрем шибана кирка. Ари, човек, стига сте се карали сега, докато записвам. Спрете малко в тая вражда. Чакай, не сме направили нищо. Ни правим приятелски цивилизован граф, му говорим. Някой да е виждал въглища, някой да е виждал въглища, моля ви, спрете са. Не мисля. Сега ще трябва да печем дърва. Видях май. Май беше на тая карта. Чакай, аз ще потърся на някоя висока планина. Това е странно. Днес казвам, пак не мога да го разрешам. Виждам въглища, ма са доста вътре на дълбоко, тук на една място. Да, 60. Много са навътре и са на дълбоко. Аз намерих. И не си навътре и на дълбоко. Така ли? Така. What the fuck, къде изляза го? Какво си справил, че излезеш където си излязъл? Ари по-бързо, че се стъмва, стига си са легавили, бе. Ами, какво правя? Аз си купа, аз си взимам камък, защото ще ми трябва да се направя. Той е админ лошата, прича, админ лошата. Не е верно. Той е някаква тъпа колипка, която е за първата нощ.
Май Защо? пацо. Еми аз какво съм виновен, бе? Ти почна да копаеш, не съм аз, тъй че... В пещерата ли си? Не, в една... Да, в оная високата. Само Идвам. нещо, по едно време се чува. О, фак! What the fuck? То не съм много дълбоко тук. Какво правиш сега? Какво правиш сега? Да. Само за да стигна догоре, иначе Да, нищо не мога да правя. да, сванах. Сори. Гейм и сега веднага пак го сменям. Да, бе, няма проблеми, не го сменя, ако искаш. По-добре го смени. Човек, сигурен ли си, че си пуснал монстъри? Да, сигурно ли си пуснал Да. монстъри? На предишния сервер имаш ли монстъри? Май не. Имаше. Имаш. Ти не беше тук, Пачо. Абе, кой бе? На Survival Island ще Да. деш. Имаше монстър. Чува са, паяк, има. Аз ви казвам, че има, вие не ме вярвате. Аз Вие не там ме влизах. вярвате, бате. Не ме вярвате. Дискриминатираме та, защото не Искаме да ти трябва да става. What the fuck, какво правя? Аз вече имам 18 въглища, споделям, не се притесняйте. Окей. What What the fuck? I don't need your stupid call. Добре, тогава няма да правя факли. Fuck you, направи факли, остави. Okay, I need your stupid call. Which is not stupid, but anyway. Няма, аз се шегувам. То вие можете да се съберете, ама... Как ти де? Секунда само. Без носи на Items да съберете обаче. Защо е? Аз ако бяха днешния вещи. Няма базикам се, нищо не ще правя. Почва да се стъмвам хора. Не, това наистина е дискриминация, казвам. What the fucking shit, какво става тук? Нали знаете, че сега трябва да правим врати и такива неща. Колко са нещо е? Язици. Прадня. Ари спривай, човек, той! Чакай сега, трябва да построим къща. Стъмва са. Бахте ли лювците си? Аз ще се направя, какво искаш мен? Добре, не ти! Мъквай! Къде знаеш, че не си... Captain Jack Sparrow, Pirates of Bay, of the Seven Seas. What? Добре, знам, че може да пееш. Знам, аз имам супер певчески глас. Аз... Чакайте малко сега. Вече давно са и такова. Да, само това. Отивам да направя брадва, защото че не трябва дърво да се доправим къщата, той никой не се труди, тъй като гледам. Не, само аз купая камъка. Да, добре Аз ти... събирам камък, малко. Мъкни, добре, вие събирайте камък, аз сеча дърво. Тъй става ли? Yeah, sure, why not? Ние със сигурност събираме, а не използваме начин на фай. Аз не мога да го използвам, само ти ще можеш. Пък Диан няма да го използва. Аз първо нямам и после няма да го използвам. Диан ще види, че аз го използвам, защото той е админ. Да, аз мога да видя, ако го използвам. И хората също могат да видят. Ай сега. Мала, you scared me so much. Тъй, че ако използва, аз ще ви покажа после с стрелкичка. Не се притесняйте. Падна тъпото дърво във водата. Стъмва са! Бати страхливеца, бе, какво толкова? Ти ще видиш. Ще оставя вънка и така ли е, добре. ще направя врата в админската зона. Още един признак за дискриминация, аз казах. Ти човек сам не ме виж, че предизвикаш. виж, че си чадър, бе. Добре. Спрейте сега. Сега заради клипа ли го правите нарочно? Не. Тогава... Що са легавите? Аз си чадър за въглищата. Той човек не е на двамата природата. Дали мога да... Не ми трябва пъти. Сега това ще го изпеча. Тъй. What the? Правя таван. Тавана няма... What the fuck are you doing, дидо? Врата. Чакай, че сбърках място. Спокойно е. Мъкни малко и ти там сега. What the fucking shit, какво статка е? I'm destroying the earth. Някой има ли пясък? I have sand. Добре, There you go. One sand. после... То ще ми стигне. Аз имам 30. Толкова намерих там в момента. Да бе, ще ми стигне. Не се притесняй. You're making glass. I see what you did there. Не, в момента правя факли. Да, аз това правя, аз имам 4. Защо имам толкова малко, бе? Сега имам 12. Врата. Окей. Аз ще се направя. Не се притесняйте.
По-бързо, че някой циганин ще влезе. Няма е споко, аз имам меч, аз го и... Единствените цигани, които живеят са... Ви двамата. И ти. Няма. Аз не съм цигани. Виждаш ли, че можеш да отваряш вратата? Хубаво. Тук няма ли да може да влезе някой? Той да влезе, няма да може да се качи. Само паяците ще могат. Бъди са, бе! Не може да се кача. Фак, аз не мога да стрелят къщата. You dirty cookie monster. What the fuck? Пазете се, бе. Освен там да оставим едно като врата да ни идват оттам. Какво ще кажете? Съгласни ли? Да, той всеки път... Пато, нали се ще всеки път, че трябва да разрешаваме за отиваме да купаем. Карай сега. Трябваше да оставиш врата, бе, умен. Окей, бе. Има си врати за тия работи. Не може да стане тъй. Тъй как ти да. Да, не може, защото е играчка. Чай да погледна какво има долу. Долу е чисто, обаче отгоре също могат да влезнат. Но отгоре... Чакай, аз ще направя една врата, че вие не правите вратите, като гледам. Хубаво. Ти върти да ти правим ние, бе. Нали? Откъде Ти мога очакваш да нас. реша? Ха-ха-ха. Много смешно. Не знам. Ще го направя тъй. Отдолу. Айде. Кой излезна, бе? Не познай. Никой не е зло. На мен Не, никой Пачо не казва. излезна. От вратата ли? Да. Да, също. Аз сега как ти излезна от вратата? Не. Не, ти пък. I'm out. Бу. От. Пато is going to die. Пато is going to die. Пато. Има ли някакви животни наоколо? I think not. Чудо е. Нещо за ядене, не овце и такива глупости. Те овцете ще ни трябват, но... Опа. Не знам, бика, ма и аз го нямам. Тич. Да, Аз съм Беар Грилс, сега ще отида да полувам малко животни. Аз пък ще Те отида да липсват, тя ги няма. Няма животни. Аз съм Беар Грилс и сега съм безработен. Аз Съм пък... се в дома си. What the fuck? Той дори чудовище ли няма навънка, бе? Има. Няма. Аз Няма, стрелците са гадни просто, защото особено като не си ял и могат да убият лесно. желязо. Гледай, I found it, it's mine. I found it, it's mine. I found it, it's mine. Омага, бе. Бащи. Ти се държиш. Да, човек. Аз... Виж. Не се прави, само да ви кажа, не се прави първо желязна броня. От сега ви казвам. Първо се прави желязна кирка. Точно Bitch, това. please. Гледай го това. Толкова ми си празя. Крипи. Ела така е. Циганин. Айде, ела по леда, да те убия по-лесно. Къде това искам аз да ти Зомби! Ето го! Where the fucking зомби? Аз ще убия крипера и изчезва. Циганин смотан, както обичам. Fuck! Кой го направи той? Вижте колко сте умни! Прекалено. И аз се чудя за какво почне да ми лаги изведнъж. Паяк. Любимите ми. Може да се вземем... Ела така. Човек осъзнава, че това не е куче, нали? Той кучета, животни, коти, да се кучи. Много ясно е. Помощ! Умирам. Аре, бе! No can. Глей, Видеото не стана ли прекалено дълго? Не. Майка ти чипана зомби. Има хора у нас, бе. Махни, бе. Човек ще ме уби, бе. И мен щеше да ме уби паяка, ама никой не дойде да ми помогне, нали? Фак, на половин сърце съм. Майко мила и няма храна. Къде си? Де да знам къде съм, по леда съм била, виж. Хора, мисля, че ще се наложи да използваме нов айтем за храна. Няма